Ето там човече, виждате ли го? Ей! Ако ме внимание за YouTube! Обърнете се. Хвати ga няма. Направи малко място, Мъжки! Женски! Вие там са силите еленци. Я елате. Малко, тук на цял спор направихме съден спор, изтръгвам. Едно. Видите ли те банана? Бам! Аре, що я върнахте ли? Го ядете. Го ядете средия проста. Хора, само това да ви кажа, че е снимано на камера. Охранителна камера. Ама, майко, това е баба ми! Това май е баба ми. Женичка!